Седми клас. Има ли седмокласници тук? Не чувам. Да чуя, има ли седмокласници? Има родители. Естествено, много е трудна годината за вас, седмокласници, и за вас, и за вашите родители. Затова ви желаем много късмет. Вие имате нужда от късмет. И нека дядо Коледа и Нова година да принесат този късмет, но преди всичко здраве, щастие и успех. Седмокласниците, които са на първо място, са доста 6. Като шестица. Значи на всички ще им върви като на 6. Ще го чета по клас. Калина Кедрова, 125 особа. Виолета Павлова, СМГ. И останалите ученици от СМГ ще си чуят имената. Димитър Димитров, Зафир Мазников, Иван Иванов, Кирил Бангачев. Да заповядат и родители, ще ги снимаме тях, защото те заслужават. Теодор Илиев. Това са първо място за 7 клас. Запазете първото място и на предстоящия ви изпит за външно оценяване и приемен изпит. Нека и там спечелите първо място. Второ място Виктор Добрев, СМГ, Габриела Пенкова, СМГ. И сега 125 сол Марина Лазарова. Специални аплодисменти за Марина. И още двама седмокласници от СМГ заслужават награда. Виктор Цанев и Едуард Кайн. Едуард къде? Няма ги, те учат. Видим най-хубавите седмокласници. Я да ви видя да как да има момчета между купичетата. Ето ги най, които дори отделиха време да дойдат на нашето тържество, за което ви благодарим. Още един път успехи! Успех, късмет, щастие и любов вече.